Здравейте хора, аз съм Гергана Мария и в днешния клип ще играем на Майнкрафт. Както виждате, тук има най-различни светове. По погрешка бях направила много и на някой написах не ходи, а другите са на една моя приятелка. Само моя, един мой отделен свят, а нашата къща е на мен и един мой приятел. Влизам в само моя. И сега ще разгледаме там. Кучето ми издава много страшни звуци и понякога ме плаши. Опа. Извинете, така. Тук е моята стая. Ако се чудите какви са тия стълби тук, това са за кучето, понеже той от тия тук не може да се качва. Да. От тях не може да се качи, затова аз направих тези стълби. Така е леглото ми, на което спа. Тук пак има стълби за кучето. А тук се качвам аз. Тук ми е покрива. Така. Сега ще излезна навън. Опа. Сега ще сея, обаче да се намеря място. Тук ще е добре. Така. Така. Тук ще слагам вода. Сега един момент. Мисля, че с това се правеше. Не така помня. Опа. Така, сега ще взема една кофа с вода, стига да я намеря. Моята приятелка Гергана, и аз се казвам Гергана, обаче тя ми е много добра приятелка, и каза, че този звук, много я кефи. Мен това страшно ме разсмеха. Сега... Ето. Стана вечер, обаче... не е вечер. Вечер. Така... това тук е колипката на моето куче. Много е голяма. Даже аз мога да влезна вътре. Така. Можеше да не слагам врати, ами е смисъл тук да има една дупка, за да влиза. Сега ще сложа факли. За да се види, защото е много тъмно. Така. Ще заобредя цялата колипка, за да може да се вижда, ако ходя някъде. Просто е така. Няма да се старая да ги подреждам.
Ами просто ще ги нашаткаме и тук е готово. Така. Ще сложа обаче и пред моята къща, за да е по светло. Обаче, този звук не мога да разбера от какво е. Обаче много ме плаши. Така. Опа. Обърках се. Няма нищо. Сега ще трябва да направя един мост, защото мене вече ми писна само напред-назад да плувам. Направя мост. И това беше от мен. Ще се видим в следващия ми клип. Чао!